Билдън миш. Абе, знаете шо сакам? Един разцепан миш да го смачкам за 2 минути. Мале, знаеш шо се направиме? Гомна. Дек ке го найдеме, бе? В каналът на булеварът да тая, бе. No. Ей, нема шанси там, нема сирне. Не би глуп, бе, мишеве ке ядме, не сирне. И аз ке ям паца, бе. Дебе не сакарайте да еба майка му. Сигурно ти нема да ми кажеш да тая ебам. Ай, мърднайте то дебели от гъснела фейте ново. Значи с вас човек не може ни един миш да изглови. Pero дебе да еба молчи. Иу, козио сирника смърде. Кашкавала, бе, смърдеш. Не значи ако имам зайтино в коста и не са байном шкембар. Не ли скъпна на зайтино? Ца менке мастийски ще таманке потече. Бегайте, дойде джекелта. Ваден се усекам добро и срекна фатик 2 лай на Lucky Balls. Ти шо работи вайн, бегоки? Шо го криеш, го видех мишът. Ке та скинам. Джоко газдата кажа, ако виде миш цела година от накид го контейнерето ке ядам. Ом да ядам круасан с оловър в лист, се излада. Ако чувам галама, ке вайшибум. Ти бата от курът по-тежко в живот не миш дигнано. Майка ти не викаше така, кога ми одеяхше с нощ. Иде Джоко крияйца, дека знаете. Беги, бе! Джоко, не ли си обясни под мостът на треска, бе? Не яди гом на крий са ебат ти Силверстър мищалонто. Ом аз на шумта гоки са гледме. Кът си дом не сам да ми смърда на Брент Меко. Пушти ма бе отволо смърдени от куфър да излезум. Омага колко си разбилдан, сигурно и голем те. Малечик ме с шприцах и ядах кравия кашкаве. Фърли го смърда на молеса му. Дека игла. Игла, игла, игла. Взекна дойде Кири игла, не мърдомото. Ти го донесте ли, бе? Ай бришка да объркта да не бе оперисо. Бате, вие са сите болни и не кърстани. А тия го наиш игла имаш едно ребро от теле. Шо правим ак него найме игла? Абе, не са секири сега ке го найме, не е нещо ситно па да не може да го видме. Ай да го бъркна! Да ви самочам на неизбайнените шуги! Пусти ги Йован и Васка, бе. Сега ке възгазо. Сега ке огълтнам Йове. Ай пуща Васка, мочко. Вие сте гюбрийно усмърдени. Сега ке заколюм, го издете игла. Не знам кой е игла! Дека игла, дека игла! Не бе, пусти ма, кой яде игли, не са губи? Дека игла, бе, гомнар! Не знам бе, не съм крояче, бат ти. Шо кури има тука па сега? Яс съм бе, яс! Игла! Игла, помогни излеви брат ти на здроби сито внътре. Ай сега върни се, тия ми смърдежи. Бато! Бато! Игла, дек се, бе! Бато ки ми продада органито на бит пазар, бе.
Не смеат да те чепнат. Чеки, вие не ли ги ядахте миша, бе? После Велкютек никой път.